Има много теории какъв е белегът на звяра. Някои смятат, че е чип, който ще бъде имплантиран в ръката ни. Други мислят, че е високотехнологичен баркод или нещо подобно, който може да бъде татуирано на челата ни. А други пък смятат, че може да е специфичен символ, обозначаващ верността към Антихриста. Дори чух наскоро как някои смятат, че трансхуманизмът е белегът на звяра. Жизнено важно е да разберем точно какъв е белегът на звяра, защото Библията дава смъртоносно предупреждение против всички, които го приемат. Те ще бъдат изгубени за вечността. Можем ли да сме сигурни какъв е белегът на звяра днес? Да. Библията разкрива отговора. Така че без да се бавя ще ви дам 10 факта за белега на звяра от Библията. Факт номер 1. Звярат е папството. За да разберем какъв е белегът на звяра, трябва да разберем кой е звярат, подобен на леопард, от Откровение 13 глава. И той не е друг, освен папството. Това е папският офис в Римокатолическата църква. Библията дава няколко индикации за това. Преди всичко, звярат е описан като политическа и религиозна сила. Например, звярат е символ на царство, библейското пророчество. Според Даниил 7 глава 23 стих, говориш за Римската империя. Той казва, четвъртият звяр ще бъде четвъртото царство на света. И Откровение 13 глава 4 стих, звярат получава поклонение. Стихът казва, поклониха се на звяра, казвайки, кой е като този звяр и кой може да воюва против него. Папството е глава на Ватикана, която е политическа и религиозна институция. Ватикана е всъщност град-държава и папата е суверенът на тази държава. Също така, звярат от Откровение получава силата от езическия Рим. Откровение 13, 2 стих казва, Змеят даде нему силата си, престола си и голяма власт. Змея тук е Сатана, работещ чрез езическия Рим. Открихме това в Откровение 12, 3 и 4 стих, които казват, и яви се друго знамение на небето, и ето голям червен змей, който имаше 7 глави и 10 рога, и на главите му 7 корони, и опашката му, като завлече третата част от небесните звезди, хвърли ги на земята. И змеят застана пред жената, която щеше да роди, за да изяде чадото й, щом роди. Сатана е, който измами 1/3 от ангелите в небето да се присъединят към бунта срещу Бога. И в резултат бяха изгонени от небето. В добавка Сатана работеше чрез езическия Рим, в опит да унищожи Исус, веднага след като бе роден. Това се случи, когато Ирод, юдейският цар, уби всички бебета във Витлеем, опитвайки се да унищожи Месия. Той чувстваше, че Исус е заплаха за авторитета му, тъй като Месия е цар на евреите. Исус действително произлиза от царската линия на Давид. За щастие, Исус и семейството му избягаха. Можете да прочетете повече в Матей 2 глава. Да се върнем към това, как се прилага за папството. Как папството получава своята сила, място и власт от езическия Рим. Римската църква безспорно до 538 година след Христа е наследила мястото на цезарите, както Адолф Харнак докладва в книгата си «Що е християнство?». Той пише, папството е политическо творение и поради налагането на световна империя, предвид продължителността на Римската империя, папата, който се нарича цар и понтифекс Максимус е Цезаров приемник. Той още заключава, че Римската църква тайно се постави на мястото на Римската империя, на която стана действително продължение. Александър Клеренс заяви в историческия си труд издигането на средновековната църква и заключава, че могъщата католическа църква бе малко повече покръстена от Римската империя. Рим бе трансформиран и покръстен. Самата столица на Старата империя стана столица на Християнската империя. Офисът на понтифекс Максимус бе продължен в този на папата. Дори римският език остана официалният език на Римокатолическата църква през вековете. Нещо повече. Когато Библията казва, че папството получава своята сила, място и власт от змея, не само казва, че папството е продължение на Римската империя. Тя също казва, че в крайна сметка силата зад папството е Сатана. Друга индикация за папството е, че първият звяр от Откровение 13 получава смъртоносна рана, която бе изцелена.
Трети стих казва: и видях една от главите му като че ли смъртно ранена, но смъртоносната му рана оздравя и цялата земя отиде очудено след звяра. Папството получи смъртоносна рана през февруари 1798 година, когато папа Пий VI бе пленен от генерала на Наполеон Александър Бертие. Папата след това умира в плен във Франция една година по-късно. Половина Европа смяташе папството за мъртво, обаче през март 1814 бе избран папа Пий VII за нов папа и смъртоносната рана започна своето изцеление. Смъртоносната рана все още не е напълно изцелена, тъй като папската политическа власт е била възстановена, но все още няма същата степен на религиозна власт, каквато имаше през тъмните векове. И няма силата да преследва онези, които се противят сега, както правеше в предишните векове. Но това ще се промени в близко бъдеще. Точно сега папа Франциск се опитва да обедини всички световни религии. Една статия от Кракс с прокатолически публикации казва, че папа Франциск, подобно на всички негови предшественици, изрази желание за добри отношения между световните религии, както и самите християнски църкви в самото начало. Обаче рядко този тласък е бил така видим и силен, както е сега. Обаче папският план да обедини всички религии е само част от процеса да ги доведе под контрола на Ватикана. Ще дам повече подробности за това във видеото ми със заглавие "Предупреждение: Папа Франциск е новият религиозен свят на последното време", което скоро ще излезе, така че опитайте да го гледате. Можете да го намерите в плейлиста ми с библейски пророчества, в който ще поставя линк в горния десен ъгъл на екрана. И също в края на това видео. Или просто го потърсете на канала ми. В добавка. Библията сочи, че преди второто идване на Исус ще има само две класи религиозни хора. Онези, които приемат белега на звяра, и онези, които приемат Божия печат. Тези, които приемат белега на звяра, са описани, че се покланят на звяра. Откровение 14 глава 11 стих казва: и димът от тяхното мъчение ще се издига до вечни векове, и ония, които се покланят на звяра и образа му, не ще имат отдих ни денем, нито нощем, нито кой да е, който приема белега на името му. Затова, който се придържа към папата, се приготвят да получат белега на звяра. Защото идва денят, когато папският белег на власт ще бъде наложен на света. Продължете да гледате, за да разберете кой е другият показател, че първият звяр от Откровение 13 е папството. Фактът, че той извършва богохулство. Откровение 13.1 казва: и видях звяр, който излизаше от морето и имаше 10 рога и 7 глави, и на роговете му 10 корони, и на главите му богохулни имена. Библията дава две определения за богохулство. Първото, според 10.33, юдеите му отговориха: не за добро дело искаме да те убием с камъни, а за богохулство. И защото ти, бидейки човек, правиш себе си Бог. Второто определение е да твърдиш, че можеш да прощаваш грехове. Виждаме го в Марко 2 глава от 5 до 7 стих. А Исус, като видя вярата им, каза на паралитика: синко, прощават ти се греховете. А имаше там някои от книжниците, които седяха и размишляваха в сърцата си: той защо говори така? Той богохулства. Кой може да прощава грехове, освен един Бог? Претендира ли папството, че е Бог? Твърди ли, че може да опрощава греховете на хората? Повярвайте ми, факт е, че титлата на папата, с която често се обръщат към него, е Святи Отче. Това е титла, която принадлежи на Бог. Когато Исус се молеше на Бог Отец в Йоан 17:11, той го нарича Отче Святи. Исус казва: не съм вече на света, а тия са на света. И аз ида при Тебе, Отче Святи, опази в името си тия, които си ми дал, за да бъдат едно, както и ние сме едно. И на 16 юли 2013 Експрес публикува статия със заглавие: Папа Франциск предлага прощение на греховете в Туитър през Световния ден на младежта. Ватикана обещава, че католиците, които се присъединят към папската служба на Световния младежки ден в Туитър, ще получат индулгенция. С други думи, ще им бъдат простени някои грехове, за да намалят времето си в чистилището. Обаче, ако папата е толкова любвеобилен християнски лидер и наистина има тази сила да прощава греховете на хората, така че да не се мъчат чистилището толкова дълго, защо просто не прости на всеки и да ги освободи от чистилището още сега, от любов? Още едно нещо. Леопардът от Откровение 13 е идентифицирано число. И това число е 666.
Това е числото на звяра. Откровение 13 глава 18 стих заявява: тук е нужно мъдрост. Който е разумен, нека сметне числото на звяра, защото е число на човек, а числото му е 666. Казва ни, че има начин да сметнем или да изчислим числото на звяра. И той ще направи 666. Между другото е една от латинските титли на папата Vicarius Filii Dei, която се привежда като наместник на Божия син, се сумира с числото 666, когато обърнете буквите в римските им числени стойности. Била е на короната на папата за известно време. Нашият неделен посетител, езуитско издание, публикува това твърдение на 15 ноември 1914. Титлата на папата в Рим е Vicarius Filii Dei. Тя е написана на митрата му. Затова, според този факт, че е сигурно да кажем, че папството е подобният на леопард звяр от Откровение 13 глава. Сега просто, защото казвам, че папството е звярат, означава ли, че мрази католиците или че католиците ще изгорят в ада? Не ме разбирайте погрешно. Мисля, че ще има много католици в небето. Главно защото служат на Бога с цялото си сърце и според знанието, което имат за Него. Но в същото време трябва да известят тези факти, защото Библията ни предупреждава, че папството ще играе значителна роля в събитията на последното време и всеки, който се обедини с католическата църква, ще бъде измамен и изгумен. Факт номер 2. Белегът на звяра на ръката или на челото е символичен. Числото има общо сума. Челото има сума. То е пред мозъка ви, там където е фронталния лоб и където става процесът за взимане на решенията. Така че тези, които получават белега на звяра на челата си, са тези, които се съгласяват с него, защото са убедени, че то е правилното нещо, което да направят. С други думи, били са измамени. Ръката е символ на работа. Библията казва в Еклесиаст 9 глава 10 стих: всичко, що намери ръката ти да прави, направи според силата ти. Така че тези, които получават белега на звяра на ръката си, са тези, които се съгласяват с него по икономически причини, така че да могат да продължат да работят, да купуват и да продават. Факт номер 3. Белегът на звяра е свързан с поклонение. Обратно на разпространеното вярване, че белегът на звяра е свързан с компютърен чип, или татуировка, или нещо подобно. Въпросът за белега на звяра е всъщност върху поклонението. Тези, които се покланят на звяра, получават неговия белег. Можем да прочетем това в Откровение 14 глава 9 и 11 стих. Там се казва: и друг трети ангел вървеше подир тях и казваше със силен глас: ако някой се поклони на звяра и на неговия образ и приеме белег на челото си или на ръката си, той ще и да пие от виното на Божия гняв, което е приготвено чисто в чашата на гнева му. И ще бъде мъчен с огън и жупел пред святите ангели и пред агнето, и димът на тяхното мъчение ще се издига до вечни векове. И ония, които се покланят на звяра и на образа му, не ще имат одех ни денем, нито нощем, нито кой да е, който приема белега на името му. Не само, че белегът на звяра е върху поклонението, това е поклонение, което нарушава 10 заповеди, защото онези, които не получат белега на звяра, са описани като послушни на Божиите заповеди. Забележете какво каза следващия стих тук. Тук е нужно търпението на светиите, на тия, които пазят Божиите заповеди и вярата в Исуса. И така, какво е белегът на звяра? Ще ви кажа веднага. Факт номер 4. Белегът на звяра е наложено неделно поклонение. Няколко индикатора сочат към това. Първият. Католическата църква признава, че е променила съботата на неделя и твърди, че неделната събота е белег на нейната власт. Католическата църква признава, че библейската събота е в събота, както е цитирано от кардинал Джеймс Гибънс, който казва: но можете да прочетете Библията от Битие до Откровение и няма да намерите и един единствен ред, определящ светостта на неделята. Писанията изискват религиозно съблюдаване на съботата, ден, който ние никога не сме освещавали. Относно промяната, противоположният механизъм на католическата доктрина заявява кой е деня за освещение. Съботата е деня за освещение. Защо съблюдаваме обаче неделята вместо съботата? Съблюдаваме неделята вместо съботата, защото католическата църква премести тържествеността от събота в неделя. Католическата църква дори подигра протестантите, че претендира, че следват Библията и все пак приемат неделята за свята вместо съботата, защото е изобретение на католическата църква. Съветник Албърт Смит на кардинала на Балтиморската епархия заяви: ако протестантите следваха Библията, щяха да се покланят на Бог в съботния ден.
Като пазят неделята, те следват закона на католическата църква. И пироните и ковчегът идват от един и същ цитат на Си Ив Томас, съветник на кардинал Гибънс през 1895, който казва: разбира се, католическата църква твърди, че промяната е нейно дело. И това дело е белег на нейната църковна сила, власт по религиозните въпроси. Ето имаме го. Неделната събота е белег на властта на католическата църква. И когато бъдем задължени чрез закон, тя ще стане белегът на звяра. Искам да изясня нещо тук. Тези, които съблюдават неделята като ден за освещение сега, нямат белега на звяра. Това е защото той става белег на звяра, когато е наложен чрез закон в глобален мащаб. Откровение 13 глава 16 стих използва думата принуждаваше, което означава, че заставят хората да получат белега на звяра. Стихът заявява: и принуждаваше всички малки и големи, богати и сиромаси, свободни и роби, да им се тури белег на десницата или на челата им. Така, че ако сте пазили неделята като ден за освещение до сега и осъзнавате, че съботата е истинския библейски ден за освещение, още има надежда за вас. Все още можете да направите промяна към съботата и да започнете да освещавате библейската събота. Обаче не отлагайте, защото в бъдеще може да не е така лесно. В интерес на истината, според Псалом 119, 60 стих, веднъж щом Бог ни е открил волята си по-ясно, не бива да се бавим да я изпълним. Псалмистът казва: затова побързах и не се забавих да изпълня Твоите заповеди. Ако се бавим да послушаме Бог, въздействието на Неговото убеждение приглушава, а ние ставаме лениви и става по-трудно да го изпълняваме в бъдеще, защото сме избрали свои пътища и ще завършим изгубени. Ако искате да научите повече по въпроса за съботния ден за освещение, моля гледайте видеото ми със заглавие 20 факта за съботата, които всеки християнин трябва да знае. Факт номер 5. Подкрепата за неделния закон ще нараства. Само в случай, че мислите, че идеята за неделния закон е лудост, знаете ли, че повечето щати в Съединените щати вече имат неделни закони на книга? Наречени са сини закони. Днес не са стриктно наложени да накарат хората да се покланят в неделя. Но това може да се промени наистина бързо в близко бъдеще. Например, в Мичиган магазините за продажба на алкохол и ликьор са забранени в щата в неделя. Също и услугите за коли са затворени за продажба в неделя. В добавка много групи, включително Римската католическа църква, настояват за налагане на неделна почивка по целия свят. Ето някои примери от няколко скорошни заглавия, отнасящи се до неделните закони. Всяка втора неделя ще бъде задължителен почивен ден за ТВ индустрията в Индия. Март 2016. Федерацията на кинематографите на Западна Индия е решила да направи всяка втора неделя задължителна почивка за ТВ индустрията от 1 април. Църквите в Швейцария призовават към неделна почивка. От 2013 работещото общество на християнските църкви в Швейцария, като част от Алианса за неделния ден, платформа за църковни организации, политически партии и занаятчийски съюзи, които са включени в подкрепата на неделната почивка. Английските парламентаристи настояват за приемане на неделни закони, но членовете на Съюза на търговците се противопоставят. Правилата за часовете за отваряне на магазините в Англия и Уелс са остарели и трябва да бъдат премахнати, каза група от 200 парламентаристи и съветници. Те подкрепиха плановете на правителството да прехвърли неделните търговски закони на местните съвети. Обаче Търговският съюз каза, че голяма част от членовете му се противопоставят на продължителните търговски часове. С други думи, Съюзът на търговците блокира опита на британските парламентаристи да накарат магазините да отварят в неделя в Англия. Международната армия на спасението призовава към климатична справедливост чрез пазене на неделята. Октомври 2015. Призивът към климатична справедливост е дълбоко вкоренен в библейски основаното християнски убеждения. Писанието дава богатство от причини, защо Христовите последователи просто не могат да игнорират тази криза. Следните моменти са извлечени от Евангелската климатична инициатива, група от старши евангелистки лидери в Съединените щати, които са убедени, че е време сериозно да погледнем проблема за глобалното затопляне. Би могло да бъде най-радикалното нещо, което една църква може да направи за настойничеството на околната среда, да започнат да пазят съботата. Имам предвид неделята, между другото. Това движение идва право от плановете на Франциск, защото и той каза, че за да се борим с климатичните промени, трябва да пазим неделята свято. На 18 юни 2015 в енцикликата му от 183 страници за климатичните промени със заглавие «Хвала Тебе», Папа Франциск заяви:
Неделята като в еврейската събота е предназначена да бъде ден, който да изцели отношенията ни с Бог, със себе си и с другите и със света. Неделята е денят на Възкресението, първия ден от новото сътворение. В същността си Папа Франциск отправи призив за пазене на неделята в нея, за да избегнем пагубните сили на климатичните промени. Тъй като каза папата, пазенето на неделята ще улесни изцелението на света. Ако живеете в Америка, може да се каже, да кажете, но почакай, налагането на неделната почивка в Америка ще бъде насилие на свободата на религията, която е гарантирана от Конституцията. Това е първата поправка. Със сигурност никой американски политик не би подкрепил подобен ход. Добре, тогава да погледнем това. Навярно трябва да обсъдим законопроект, изискващ всеки американец да посещава църква по негов избор в неделя. Това бе сенаторът Силвия Алън през 2015, след като бе оспорено изказването й, тя се защити, като каза следното. Снощи в много късната ни среща, когато бяхме извънредно изморени, направих забележка относно нуждата на Америка от морално възраждане, за да се опитаме да върнем този морал в страната си, да обърнем сърцата си към добрите неща, които са нещо удивително, за което казах и оскърбих хората. Нещо повече. Наскоро в шоу, наречено Вдъхновен дебат по Fox News, бившият конгресмен на Конектикът Гари Френкс каза, че трябва да върнем в Америка обратно на пътя, като пазим деня на почивка сред другите неща. Той дори похвали сините закони, които забраняват определени дейности в почивната събота, т.е. неделя. Как гледате на Америка? Как се обръща тя към Бог? Нека да се върнем към 60-те за тази цел. Имахте повече семейни домакинства. Нивото на разводите бе сравнително ниско. Имаме нещо познато като сини закони, в които нямате много дейност в святия ден. И тогава наистина пазихме светия ден. Защо не ходим вече на църква? Когато пазих светия ден, който е четвъртата заповед, знаете, защо не се отнасяте към другите, както искате към вас да се отнасят? Това е. Ако правим тези неща, това ще има значение. Обаче, за да се наложи неделният закон в Съединените щати, трябва да се направи поправка на Конституцията. И някои политици нямат проблем с поправянето на Конституцията по религиозни причини. Вземете баптистския проповедник и бивш губернатор на Арканзас Майк Хакаби, например, който кандидатства за президент на Съединените щати през 2008 и 2016. Имам опоненти в тази надпревара, които не искат да се променя Конституцията, но вярвам, че е много по-лесно да променим Конституцията, доколкото да се промени Словото на живия Бог. И това, което трябва да направим, е да поправим Конституцията, за да е в Божиите стандарти, а не да се опитваме да променим Божиите стандарти, за да влязат крак с някакво съвременно виждане за това как да се отнасяме един към друг и как да се отнасяме към семейството. Да отбележа, че неделните закони не са нещо ново. Имало е неделни закони в миналото. Първият неделен закон в историята е направен от римския император Константин през 321. Той гласи: в почивния ден на слънцето, нека висшите служители и народа, живееш в градовете си, почиват. И нека всички работилници бъдат затворени. В провинцията обаче земеделците могат свободно и законно да продължат заниманията си, защото често се случва друг ден да не е така подходящ за сеитба или за засаждане на лозя, да не би като се пренебрегне подходящият момент на такава дейност, небесният дар да бъде изгубен. Този закон идва след като Константин въведе обръщане към християнството. Неделята, между другото, била свят ден в религията на митраизма, който включва поклонение към слънцето. Той бе много разпространена езическа религия в Римската империя през 3 и 4 век след Христа. Уебсайтът sundaylaw.net, говорейки за неделния закон, приет от Константин, казва: той бе труден закон за християните, повечето от които по това време все още бяха съботопазители. Беше труден, защото Константин преустанови ужасно десетилетие на преследване на християните, което започнало при император Диоклециан през 303 година. Християните били силно задължени на Константин за свободата си и когато признава, че приемат християнството, радостта им е още по-голяма. Но се намират в особена трудна ситуация. Константин има една цел и тя е да обедини империята, която се разцепваше сериозно между езичници и християни. Той вярваше, че един обединен ден на поклонение ще извърви дългия път за намаляване на напрежението между езичници и християни.
Скоро след това, през 364 година, Католическата църква и съвета в Лаодикия приеха следния закон. Християните да не юдействат, като са свободни в събота, но да работят през този ден, а Господния ден особено да почитат. И като християни, ако е възможно да не работят този ден, ако обаче бъдат намерени, че юдействат, те ще бъдат отлъчени от Христос. Причината съветът на Лаодикия да приеме този закон е, че все още някои християни пазили деня на Господа свято съботния ден и църквата искала да спре това. Това в действителност е сатанинско дело и той планира пак да го направи в световен мащаб преди второто пришествие на Исус. Факт номер 6. Америка ще помогне на Ватикана да наложи белега на звяра. В книгата Откровение 13 глава се говори за два звяра или царства, които работят заедно да наложат белега на звяра. Както вече видяхме, един от тях, подобният на леопард звяр, е папството. И след това имаме подобният на агнец звяр, споменат в 11 стих. Той заявява: „И видях друг звяр, който възлизаше от земята, и имаше два рога, прилични на агнешки, а говореше като змей.“ Има няколко индикации, които посочват идентичността на този звяр, като и Съединените американски щати. Например, подобен е на агне. На какво е символ агнето в Библията? Това е символ на Исус Христос в Йоан 1 глава, 29 стих. Когато апостол Йоан вижда Исус, казва: „Ето Божият агнец, който носи греха на света.“ Между другото, Америка бе основана на два принципа – на гражданска и религиозна свобода. Това представя двата агнешки рога. Америка започна като християнска нация, но нещата се променят. Каквото и да искаме, вече не сме християнска нация. Ние сме и еврейска нация, мюсюлманска нация, будистка нация, и хинду нация, и нация на невярващи. И ако имахме само християни сред нас, щяхме ли да изпълним да изпъдим всеки нехристиянин от Съединените американски щати, които щяхме да учим на християнство в училищата? Щяха ли да разберат Джеймс Добсън, чието пасажи от писанието щяха да получат обществено внимание? Щяхме ли да се справим с Левит, който предполага, че робството е нормално и яденето на морски деликатеси е мерзост? Или да вземем Второзаконие, което препоръчва да убиеш детето си с камъни, ако се отклони от вярата? Или да вземем планинската проповед, пасаж, който е толкова радикален, че се съмнявам собственото ни Министерство на отбраната да оцелее, ако го приложим. И вече можем да видим белезите на сътрудничество между папството и Съединените щати. Няколко седмици след като папа Франциск дойде в Съединените щати да говори за климатичните промени, президентът Барак Обама одобри понтифекса. Все пак, папа Франциск ни напомня красноречиво, че тази планета е Божий дар и нашият общ дом. Трябва да го оставим на децата си в по-добра форма, отколкото го намерихме. Благодаря и приятен уикенд. Не само това. Някои протестантски групи се върнаха при папата. Например, спомнете си преди 2 години, когато папа Франциск се срещна с харизматичния пастор Кенет Коупланд, за да сформират алианс. След това през 2015 се срещна с 150 пастори в залата за аудиенция на Павел VI. Това бе част на среща, характеризираща се с духа на единство и мир. Да отбележа Рик Уорън, евангелски пастор и автор на Движен от целта живот. Приема папа Франциск толкова много, че го нарича нашият папа. Любовта винаги достига хората. Със своята автентичност, смирение, папа Франциск е съвършен пример за нас. Той прави всичко правилно. Виждате, че хората ще чуят това, което казваме, ако харесват това, което виждат. И както нашият нов папа, той бе много, много символичен. И разбирате, първата му намеса бе с хората с спин.
Първата му меса бе хората с спин. Той целува този деформиран човек, обичта му към децата, това автентично водителство, това смирение, грижа за бедните. Това очаква целият свят от християните. Това не е моят папа. Нещо повече, папа Франциск е езуит. Това е важно, защото причината езуитите да бъдат създадени е противодействие на протестантската реформация и довеждане на света под контрола на папата. Според книгата Великата борба, 234 страница, сред християните протестантизмът бе застрашен от страшни врагове. След като преминаха първите успехи на реформацията, Рим събра нови сили, надявайки се да завърши унищожението им. По това време бе създаден езуитският орден, най-жестокият, безскрупулен и мощен от всички герои на папството. Откъснати от всяка земна връзка и човешки интерес, мъртви за изискванията на естествената привързаност, аргумент и съвест, напълно смълчани, не знаеха правило, не знаеха връзка, освен към орденът и никакво друго задължение, освен да увеличат силата си. Христовото Евангелие е давало сила на своите привърженици да посрещат опасност, да издържат на страдание, да посрещат смело студ, глад, тежък труд и бедност, за да поддържат знамето на истината пред лицето на решетки, тъмница и изгаряне на клада. За да се борят с тези сили, езуитите вдъхновяваха последователите си с фанатизъм, който им помага да издържат на опасности и да се противопоставят на силата на истината с всички оръжия на измамата. Нямаше твърде голямо престъпление, което да не направят. Няма измама, която да не използват. Няма престореност, твърде трудна да изпълнят. Отдадени на постоянна бедност и смиреност, основна тяхна цел е да осигурят богатство и мощ, да бъдат отдадени на побеждаването на протестантизма и завръщането на папското върховенство. Така че виждате, това, което прави папа Франциск с целуването на хорските крака и посещаването на болни е само фасада. Това е маска, за да скрие истинските му намерения, спечелването на сила и довеждането на света под контрола на Римокатолическата църква. И според Библията той ще успее поне за кратко време. Ще дискутирам това сега в факт номер 7. Ватикана и Америка ще сформират съюз на църква и държава. В Откровение 13 глава 12 стих, говорейки за Съединените щати, казва: той упражняваше всичката власт на първия звяр в неговото присъствие и принуди земята и живеещите на нея да се поклонят на първия звяр, чиято смъртоносна рана бе оздравяла. Съединените щати, упражнявайки силата на първия звяр, папството, означава, че ще принуждава хората да предадат властта на Рим чрез поклонението в неделя. Веднъж, щом се премахне първата поправка, ще се създаде закон, за да подпомогне това. Това също означава да направят образ на звяра и образ на папството, според Откровение 13 глава 14 стих. А образът е копия на нещо. Например, Библията казва, че Бог ни направи по своя образ. Това означава, че по някакъв начин приличаме на Бог. През тъмните векове католическата църква работеше в съюз с европейските страни да наложат правилата и на масите. И имаше съюз на църква и държава между Ватикана и Европа. Съединените щати ще копират това, ще направят образ на това, когато присъединят сили с папството, за да наложат неделно поклонение. Може би си казвате, със сигурност американските граждани няма да бъдат толкова наивни да подкрепят такъв съюз. И при нормални обстоятелства нямаше да бъдат. Но Библията казва, че ще се използват лъжливи чудеса от силите на мрака, за да сключат сделката. Което ме довежда до факт номер 8. Сатана ще извършва лъжливи чудеса, за да убеди хората, че образът на звяра трябва да бъде направен, че Съединените щати и Ватикана ще се обединят, за да наложат неделното поклонение. Библията казва, че разнообразни лъжливи чудеса и измами ще се извършват. И говорейки за отстъпилата протестантска Америка, Откровение 13 глава 13 и 14 стих заявява: и вършеше големи знамения, дотам, щото да направи и огън да излиза от небето на земята пред човеците. И мамеше живеещите на земята чрез знаменията, които му беше позволено да извърши пред звяра, като казваше на живеещите на земята да направят образ на звяра, който беше ранен от сабята и оздравя. Огън ще пада от небето. Можете ли да измислите друго място в Библията, където огън пада от небето? И в 3 Царе 18 глава пророк Илия се бори с Вааловите пророци и направиха жертвоприношения и призоваха боговете си, за да видят кой ще свали огън от небето.
след като Илия поля с вода жертвата си и призова Господното име. 38 и 39 казват: тогава огън от Господа падната изгори все изгарянето, дървата, камъните и пръста и облиза водата, която бе в окопа. И всичките люди, които видяха това, паднаха на лицето си и рекоха: Ейова, той е Бог! Ейова, той е Бог! Затова огънят, идващ от небето без знак, че Бог одобрява жертвата на Илия. Дяволът ще имитира това в края на времето, за да изглежда сякаш Бог одобрява съюза между отстъпилата протестантска Америка и Ватикана. Обаче ще има повече измами. Откровение 16 глава 13 и 14 стих казва: и видях да излизат от устата на змея и от устата на звяра и от устата на лъжепророка 3 нечисти духове, приличани на жаби. Защото те са бесовски духове, които вършат знамения, отиват при царете на цялата вселена да ги съберат за войната във великия ден на всемогъщия Бог. Намирам нещо очарователно. Жабите хващат жертвата си с езика си. И от 1800-те години насам има фалшив дар на езиците, които довеждат християнството до буря. Говоря за бърборането на дар на езиците, упражняването от много харизматици и петдесятници. Не е същия като дара на езиците в Библията, защото когато апостолите получиха дара на езиците в Деяния 2 глава, те говореха на смесеното множество евреи, които говореха различни езици и пътуваха от различни области на тогавашния свят, за да празнува деня на Петдесятницата. И евреите разбираха какво казаха апостолите. Деяния 2 глава от 5 до 8 стих казва: а тогава престояваха в Иерусалим юдеи, благочестиви човеци от всеки народ под небето. И като се чу този шум, една навалица се събра и смутиха се, защото всеки един ги слушаше да говорят на неговия език. И всички, смаяни и зачудени, си думаха: ето, всички тия, които говорят, не са ли галилеяни? Тогава как ги слушаме да говорят всеки на собствения наш език, в който сме родени? Предполагаемият дар на езиците, който харизматици и петдесятници практикувате в действителност, подигравка на Бога. Защото Бог не е автор на объркване и бърборене на предполагаеми езици, който никой не разбира и няма разпознаваема езикова структура и е объркващ. Понякога, когато харизматик или петдесятник получи дара на езиците, губят контрол над себе си и падат на земята или се е шашнал в духа. Видя го със собствените си очи да се случва. Обаче Святия Дух идва да ни помогне да поемем контрол над живота си, а не да ни причини загуба на контрол над себе си. Така че ако ме питате за модерното говорене на езици, в действителност показва характеристики на обладаване от демони. И в края тази измама ще се използва по мощен начин, за да измами хората да получат белега на звяра. Как точно ще се случат нещата, не съм сигурен, но само мога да си представя, че ще видим повишаване на тази фалшива проява на дара на езиците в харизматичните църкви и другите религии. И хората ще искат да могат да превеждат тези вести, вероятно с помощта на демони, шепнещи в ушите им, че Бог им казва да наложат неделно поклонение. Магиосничеството е друга измама, която ще се използва. Откровение 18 глава, 23 стих казва: понеже чрез твоето чародеяние бяха измамени всички народи. Магиосничеството обхваща различни дейности според Google, включващи вещерство, заклинания, гадаене и дори черна магия. Отсветих черната магия, защото смятам, че ще играе значителна роля в измамването на хората в получаването на белега на звяра. Черната магия е комуникация с мъртвите. С други думи, общуване с духове. Библията строго осъжда общуването с мъртвите и други окултни практики. И Второзаконие 18 глава от 10 до 12 стих казва: да не се намират между тебе никой, който да прекарва сина си или дъщеря си през огън, никой чародей, астролог, гадател или умаятел, никой баяч, запитвач на зли духове, врач или запитвач на мъртвите, защото всеки, който прави тия дела, е омразен на Господа. Бог мрази тези неща. Това има предвид Библията, когато казва, че са мерзост за Господа. Причината Бог да ги мрази е, че те са демонични. Вземете един дух, например. Според Библията няма такова нещо като духове, защото Библията казва, че когато някой умре,
Той спи в гроба до второто пришествие на Исус Христос. За състоянието на мъртвите Еклесиаст 9 глава 5 и 6 стих казва: защото живите поне знаят, че ще умрат, но мъртвите не знаят нищо, нито вече придобиват, понеже споменът за тях е забравен. Още и любовта им и омразата им и завистта им са вече изгубени. Нито ще имат вече някога дял в нещо, що става под слънцето. Мъртвите нямат чувства като любов, омраза, завист, защото нямат съзнание. Мозъкът им не работи. 10 стих го потвърждава. Всичко, що намери ръката ти да прави според силата ти, направи го, защото няма ни работа, ни замисъл, ни знание, ни мъдрост в гроба, където отиваш. Забележете също Йов 14 глава 12 стих казва за смъртта: така човек ляга и не става вече, докато небесата не преминат, те няма да се събудят и няма да станат от съня си. Смъртта е наречена тук сън, защото мъртвите хора нямат съзнание, нещо като заспал човек. Знае ли мъртвият какво се случва в живота на синовете му? 21 стих съдържа отговора. Синовете му достигат до почитание, а той не знае, и биват свалени, а той не забелязва това за тях. С други думи, когато синовете на мъртвия се издигат живота или се случва обратното, или имат добра съдба, или лоша съдба, мъртвият не знае това, защото е мъртъв, без съзнание, заспал в гроба. Важно е да се знае, защото падналите ангели ще се появяват като ангели, дори като пророци от миналото, да измамят хората да приемат белега на звяра. Това е много мощна измама, защото дяволът знае, че хората имат силна емоционална привързаност към мъртвите си близки и приятели. И той ще използва предимствата на това. Според изследване на Huffington Post, 45% от американците вярват в духове и дори Pew Research Center казва, че 18% от американците казват, че са виждали или са били в присъствието на дух. И 21% казват, че са усетили контакт с някой, който вече е умрял. Между другото, известният медиум на духове Джордж Ендърсън твърди, че е получил хиляди съобщения от света на духовете. Чуйте какво има да каже относно някои от срещите му. Душите ми казват, че няма единствена правилна религия. Нито са ми казвали, че религията е задължителна за хората. А ни казват, че се нуждаем от вярата си. Вярата ни е нещо по-голямо от нас. Вярата ни е любов и разбиране и вярата, че сме поставени тук, за да направим света по-добро място чрез добротата си и любовта. Дори душите допускат, че религията е основно човешко дело от компонентите, които на всички са ни дадени от душите и безкрайната светлина. Душите са му казали, че няма една правилна религия, но Библията казва, че единственият път до Бога е чрез Исус Христос. Така че има правилна религия, християнството. И каква вяра Библията иска да упражняваме? Просто вяра или нещо по-голямо? Вяра и любов и разбиране? Не. Тя е вяра в Исус Христос. Това е по-голямо доказателство за мен, че душите или духовете на мъртвите не са нищо повече от преправени демони, опитващи се да ни измамят, така че в края да бъдем изгубени. Джордж Ендърсън дава и това твърдение. Всички души, които преминават през това съществуване, отиват в мира и радостта на бъдещето. С други думи, няма ад за никого. Всеки, който умре, ще отиде на място с мир и радост. Това, разбира се, е небиблейско. Спасението се дава на тези, които приемат Исус като Господ и Спасител. Онези, които отхвърлят Исус, отиват на друго място. Сам Исус каза в Матей 5 глава 13 и 14 стих: влезте през тясната порта, защото широка е портата и пространен е пътят, който води в погибел, и мнозина са ония, които минават през тях. Понеже тясна е портата и стеснен е пътят, който води в живот, и малцина са ония, които ги намират. С други думи, повечето хора ще бъдат изгубени, отколкото спасени. След като толкова много хора вярват в духове и съобщения от предполагаеми духове на мъртви или измами според Библията, можем да сме сигурни, че те също ще водят хората да получат белега на звяра, когато дойде времето. Не само това, обзалагам се, че демоните ще се въплъщават в библейски персонажи и пророци, за да измамят хората да получат белега на звяра.
Това няма да е първият път, когато дяволът ще прави подобно нещо. Спомнете си старозаветната история за ендорската врачка, която призова духът на пророк Самуил за цар Саул. Наистина ли мислите, че това бе пророк Самуил, когато извика? Не. Преди всичко врачката няма сила да вдига хора от мъртвите или да командва духове на Божия служба. Ако съществува Божия служба на духове, каквато няма. Също когато пророк Самуил се появява, той дава на цар Саул депресиращо съобщение, което бе причина да умре в битката на следващия ден. Бог не работи така. Той ни дава вести на надежда и ни подбужда да се покаем за греховете си, докато все още има време. Дяволът е, който идва да открадне, убие и погуби. Между другото, явяванията на Дева Мария, какво мислите, че са, ако мъртвите спят в гроба? Те са дело на демоните. В добавка Сатана ще се представи за Христос на земята като коронна измама. Матей 24 глава, 24 стих казва: защото ще се появят лъжехристи и лъжепророци, които ще покажат големи знамения и чудеса, така щото да заблудят, ако е възможно, и избраните. Имали сме своя дял от фалшивия Христос и пророци в миналото. Някои включват Чарлз Тейс Ръсел от свидетелите на Йехова, Джозеф Смит от мормоните, Хосе Луис де Хесус Миранда, който се нарече богочовек. И те са измамили доста хора, но това е нищо в сравнение с това, което идва. Сам Сатана ще се преправи на Исус Христос и ще извърши чудеса, за да убеди хората, че имаме нужда от неделен закон, за да отвърне Божият гняв от един свят на хаос. Можем да очакваме масивна сатанинска измама и фалшиви чудеса в близко бъдеще. И онези, които не познават Библията си и не стоят близо до Исус, ще бъдат подведени. Те ще получат белега на звяра. Факт номер 9. Вървим към общество без пари в брой. Библията сочи, че онези, които отхвърлят белега на звяра, няма да могат да купуват и да продават. Откровение 13 глава 17 стих казва: за да не може никой да купува или да продава, освен оня, който носи за белег името на звяра или числото на неговото име. Така че не само всякакви фалшиви чудеса и измами ще се извършват, за да накарат хората да приемат белега на звяра. Ще бъдат наложени също така санкции. Ако не го приемете, няма да можете да купувате или да продавате. Бъдете сигурни, Бог ще осигури своите последователи, както го направи с Илия и гарваните. В 3 Царе 17, Исаия 33 глава 16 стих казва, че хляба и водата ни ще бъдат осигурени. Така че Бог няма да ни остави да гладуваме. Но аз се отклонявам, защото ако не можем да купуваме и да продаваме, това означава, че ще има начин да се контролират финансите ни. А това е възможно само, ако минем на безкешово общество и вече почти сме там, приятели. Статия от coexist.com твърди: парите в брой са на път да изчезнат, наброявайки само 40% от плащанията през 2012 и да отпаднат. Друга статия от streetdirectory.com твърди, че Лондон активно насърчава хората да не носят кеш с тях, с проведени наскоро инициативи. Те създадоха карти Oyster, с които хората могат да плащат за лондонските мрежи на автобуси и метро. Evening Standard даде възможност на клиентите да заплащат вестниците си чрез безкешова платежна карта. Ако това се разпространи из останалото Обединено кралство и ако други страни приемат подобни инициативи, вероятно ще е само кратко времето преди целият западен свят да използва технологията във форма на предплатени карти и да превърне кеша в остарял. Лично аз използвам банковата си карта за повечето от покупките си. Изглежда Швеция води надбягването за минаване към безкешово общество. Статия от Guardian твърди: шведските автобуси не вземат кеш от години. Невъзможно е да купиш билет за стокхолмското метро с кеш. Търговците имат законно право да отказват монети и банкноти. И уличните продавачи и дори църквите все повече предпочитат карти или телефонни плащания. Според шведската централна банка Рискбанк, кешовите транзакции съставляват 2% от стойността на всички плащания, направени в Швеция миналата година. Някои смятат, че цифрата ще падне на 0,5% до 2020. В магазините кеш се използва за едва 20% от транзакциите, половината от тези преди 5 години и е по-ниско от световните 75%. И удивително, около 900 от 1600-те шведски банки вече не държат кеш и не вземат депозити в кеш.
И много, особено в селските райони, нямат вече кеш автомати. Циркулацията на шведската крона е паднала от 106 милиарда през 2009 на 80 милиарда миналата година. Мисля, че практически Швеция до голяма степен ще е безкешово общество след 5 години. Каза Николас Арвидсън, асоцииран професор, специализиращ в иновация за платежните системи в Кралския институт по технологии в Стокхолм. На visualcapitalist.com статия озаглавена "Промяна в безкешовото общество расте като снежна топка", там казват: правителствата все повече подтикват към безкешово общество. Привидно чрез проследяване на всички транзакции, такъв кост ще намали престъплението, прането на пари и избягването на данъците. Френският финансов министър наскоро заяви, че ще се бори срещу употребата на кеш и анонимността във френската икономика, за да предпази от тероризъм и други заплахи. Междувременно, бившият секретар на хазната и икономист Лари Самърс е призовал към примахване на 100-доларовата банкнота, най-широко разпространената банкнота в света. Мисля, че има малко време преди безкешовите плащания да станат световни и когато го направят, условията ще са съвършени за прилагане на белега на звяра и той ще може да контролира кой купува и продава. Факт номер 10. Онези, които получат белега на звяра, ще пострадат в последните 7 язви. Често чуваме колко тежко ще бъде за онези, които отхвърлят белега на звяра. Няма да могат да купуват, да продават. Смъртен указ ще бъде издаден срещу тях, ще бъдат преследвани, затваряни, убивани. Те наистина ще се срещнат с време на скръб, каквото светът никога не е виждал. Но няма да е пикник и за онези, които приемат белега на звяра. Всъщност, онези, които получат белега на звяра, ще получат най-лошото. Защото не само, че съдбата им ще бъде унищожение в огненото езеро, ще пострадат и от 7-те последни язви. 7-те последни язви не са за Божия народ. Те са за онези, които приемат белега на звяра. Например, в Откровение 16 глава 2 стих. Като говори за първия ангел, който излива първата язва на земята, се казва: "И първият отиде, та изля чашата си на земята, и появи се лоша и люта рана на ония човеци, които носеха белега на звяра и които се покланяха на неговия образ." Когато белегът на звяра е наложен върху нас, решението, което трябва да направим, е дали да го приемем и да можем да купуваме и да продаваме, въпреки че това ще доведе до последните 7 язви и унищожението в огненото езеро, или да го отхвърлим. Ако отхвърлим белега на звяра, няма да можем да купуваме и да продаваме, ще бъдем преследвани дори до смърт и дори ще трябва да напуснем домовете си, за да намерим убежище в отдалечени места, където Бог ще се грижи за нас. Но ние няма да страдаме в последните 7 язви и ще получим вечен живот, като следваме Исус.